Ei, това е много гадно сам. Пак. Давонката с мотора къде се бута? Е, айде де! Пусни! Пусни! Е, не! Шит! Знаете ли какво ще направя, сте ресна? И ще мина през вас. Yes! Успях да премина. Трети съм. Супер. Така. Охо! Корейшо! Газ! Мерси за чира мен и това, че написа за сървъра. Лелей, 52 чекпоинта. Тук ще се видим във взор. Тук ще се видим във взор. Но ще бъде яко. Добре, кой е пари? Мортала, супер. Deep Offroad, най-накра... Ей. От кога чаках Deep Offroad? Втори съм вече! А, не, не съм. Ей, дейм. Опитвам се да му свири, но обаче това чудо не свири. Сега съм тук да не дам много газ да не изхвърча на някъде си, защото това пич виждате къде изхвърча преди. Не, и дейм. Завъртя се. Добре, че трофи трака е бърз. Фак, много тъпо се блъскам. IP-то на сервера ще го видите като вляза. Само дано не лагва. Йоги, just subscribe, мерси да съм, man, love за теб! Лей, дейте ли? Пет съм днес! Рекорда ми е към 10, даже 10 май. Не съм сигурен аз. Така. Тим. Добре, имам шанс да съм първи. О, фак. Кво е това, бе? Кво е това, бе? Добре, сега какво? Как да се върна до там? Аха. Ето тук има платформа. Не, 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 не! Потънах! Потънах! Бях първи! Как ще потъна? Тъпа бричка! Аааа! Не, не! Оф, ужас! Стой вълна, стой вълна! Добре. Пети? Как пети, бе? А, добре, трети по-става. Даже втори. О, добре. Това му устройва. Ами Лудия ще бъде първи, може би. Мен много това ме... Гледай какво стана, бе! Защо тая кола пада по толкова тъп начин? Не мога да разбера. Опа. Какво тук ли трябва да се мине? Аут. Аха, от тук ще се мине, ама трънки ще се мине от тук. Защо изобщо те чакам? От тук не може ли да се мине? Мразя офроудите, бе! Мразя офроудите! Мразя ги, защото никога не направят така, че да се показва откъде се минава. И трябва да си голям измамник.
за да успееш. Е, като сега. Така. Аз съм с мотори ми. Брат, браво. Давонка, ево. Защото много се опитваш да мамиш. Добре. За сега съм първи. You paid mechanic. О, леле. Как се завъртях? Боже, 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 боже. Добре. Сега предполагаме, ето тук той има нещо като пътче. Окей. Искахте състезанието ви, състезание. Какво? Защо давам такива такси? Аз 300 по 400 долара за неща, които дори не знам. Че ги имам. Слушалките Razer. Мерси за лута, мен. Лов за теб. Леле, дано не е дълбоко. Плиснах надълбоко. Не, не. Добре, взех. Взех го. Взех го. Не, стой. Така, дайте да минем е тука по-сигурното. Че из тия камъни не е сигурно. Леле, това е много яко състезание. Проблемът е, че ще го играем много време. Нищо. Тъкмо да се накефте на един клип с оффроуд. Дай сега. Ох, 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 ох. Чак бъбреците ще ми изпаднат тук. Боже, боже. Така, още. Ау, 52 чекпоинта. Това ще има да го играем до утре, бе, пичове. Леле. И колата ми как се върти, просто наистина. Не, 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 не. Тъпа кола. Тъпа кола. Мале. И каква е тази пропаст? Ужас. Гледайте. Поне късмета беше с мен, че да стана първи. Охо, тия другите са доста зад мен. Ама така както са доста зад мен, само да не минат пред мен, защото тогава става лошо. Един чекпоинт, ако изпуста по някакъв тъп начин, и всичко отива по дяволите. Така че трябва много да внимавам. По-добре, по-бавно. И да не фейлвам, отколкото бързо и да фейлвам. Ей, гледайте бе. Ох, чувствам се като на проходилка просто. Обръщам се като прохождащо бебе. Ай карамба, това не се вижда. Това не му се вижда края. Ау. Тук дали ще минем? О, добре, че се мушнах. Мале, добре, че се мушнах, защото ако не се бях мушнал... Топич, какво има против мен, бе? Кой е той, драгона? Ми добре, повече няма да играе. Него ще го такова ком. Така, ето го чекпоинчето. Чайте да не се изхвърля във водата. Мале, това ще бъде много епично завършване сега. Аха, ето там е това. Ами предполагам, че от тук е... По-добре да мина. Малко аз се изкъпах. Осем минути и дори не съм минал средата. Абе, брат, ти какво си пуснал? Аз разбирам оффроуд, ама това... Това е половин стрим. Какво? На върха на планината! Seriously, man! Нещо яко и екстремно. И много дълго. И е сега добре, че не ми гръмна колата. Просто гръмна ли колата, става много лошо. Ей, сега това не трябва да падам. Ако трябва ще карам... човек сега не мога да прочита лута, съжалявам много, но... Не трябва да падам. Така. Добре, изкачихме планината.
Уу! Сега също на слизането не трябва да се обръщам. Чекпоинт е на майната си. Буквално. Ле-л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 е. Гледайте го къде чак! Оле! Оле-ле, тука на спирачки. Луд, ти си наистина много луд. Не случайно си се кръсил така. Аз съжалявам, че не ти отговори във фейса. Мега хекса лефна. Той се отказа от живота. Аз съм на 13-ти чекпоинт. Леди, сега ако бях паднал във водата, щях да отключа. Добре, тука някаква платформа няма ли? А-а, паднах. Така. Е, те няма шанс да ме настигнат. Wrong way. Мене ми каза wrong way, защото от тази няма... Рокеро, just subscribe! Лав за теб, мен! Не си за съва! 6 съва и на рол! Уууу! Чат замряха. Ами... Хората гледат мъченията. Исусовите мъчения. Просто... Това е ад! Аз се изпотих 15 пъти. И за това нещо, ако не ми даде 50 000 за първото място, не знам. Не, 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 стоп, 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 стоп. Ай-ай-ай-ай-ай-ай, лошо, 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 ох, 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 даде ми RP за трикчетата. Много лошо се преобърнах. Това рано ми изгуби малко от времето, но... Добре, не беше толкова фатално, не умрях. Свърши ли даскал, да, мен. Айде, разбиваме оградите. Абе, Лут, искам само да те питам, ако гледаш стрима, колко ми ли е това чудо? Това ако не надхвърля 50 мили, не знам. Не 50, ама... Деветнайсет мили. Ей, 19 мили, толкова бавно да се минават. Нещо ме съмнява да са 19. Знаете ли какво? Аз си мина по моста, защото тук не знам как мога да се мушна. 19.05. Малей. Малей! 19 мили. Абе, гледайте, арпито ми се трупа! Защо арпито ми се трупа? А? What? Добре, спря се трупа. То чекпоинт къде е? Аха. Аз ще си маркирам. Не, то реално нямаше смисъл, ама... Поне да видя на къде. Здрасти, Йорд! Здравейте на всички! И добре дошли на мъченията ми. Защото играем оффроуд вече от 13 минути и съм на 16-тия чекпоинт. Предполагам накрая вече са наблизо чекпоинтите, защото от 19 мили... Аре, бай. Давон садна. Защото той е с мотор. Давон садна, защото той е с мотор. Добре, че тук има пътека, защото ако нямаше пътека, не знам как щях да мина. Ох, то пък и една пътека, това е... Айде, удия се самоуби. Аз такива състезания обичам. Ами да, тия са яки състезания. А когато си първи е още по-яко. А когато в момента не знам къде е че... Аха, е там е. Ле-ле, виждате ли го в далечината? Ле-ле! Тук са леко, с спирачка. С спирачка, за да не скочим като... Леле, разбих се. Това ще бъде най-дългото състезание, което съм качвал в канала си. Това сигурно ще стане 30 минути състезание. Леле, паднах в дървото.
Удя понякога стрима. Да, знам, той има YouTube канал дори. Така, спирачка! Спирачка, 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 нефонето, нефонето! Ти другите къде са? Не ми завиждам. Ти другите скоро няма да излязат оттам. Така. Проблема в момента е, че не виждам чекпоинта. Добре. Абе, ние да не обикаляме цялото крайбрежие случайно, бе! 818 000 лира, хайп! След Майнкрафт, а след GTA започвам с Майнкрафта, пичове. Леле, скалата. Ох, лошо. А, не, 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 стой, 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 не, а, фейл, бич! Но виждате ли, дори след това обръщане, те са много, много далеч от мен. А от F4 не. Шматът уши идва ли? Къде ли идва? Optifine наборили се за хак? Не. В смисъл дори аз игра с Optifine. Мале, ако не получа 50 000 долара от това състезание, сериозно, просто... Не знам, повече състезания, never. Ние сме 6 човека. Next checkpoint. А, близо е. Окей. Okay. Е, сега ще започнат по-бързо да такова чекпоинтите. Ей, ама ако не се обърна 50 000 пъти, не може. Ей, така по плажа най-приятно. Осъзнавате ли, че аз преминах почти цялата ивица? Мале, видяхте ли къде е Лудия? А не, това е Мортала. Мале, той има още 50 000 мили да минава. А тука по плажа е изи. Тука така е изи. Все така да са. 21 чекпоинта. Скоро ще наближим. 19 мили, да, реално това е обиколката на... Але, тука дали няма да е много дълбоко? Опа. О-оу. О-оу, не! Не, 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 не угасвай! Скапана бричка! Хм. Добре, трябва да измислим начин да минем. Трябва да измислим начин да минем. Ох, спотих се! Ало, другия... Другата страна не е ли по-лесно? Ето тук, добре. Е, откъде да знам? Не! Стой! Ужас! Има ли сървъра, просто с друг предмет сгрешен е. Ще се оправи спокойно. Казах ви, че сървъра не е готов. Ей, Лудия умря. Леле, лошо. Даре, дано не ми закачи! Добре, не ми закачи. Алелуя! 24 чекпоинта! Почи сме на средата. Ставам тука ивицата е по-лесна. Тук няма кой знае колко трудно си. Е, тука са само и после става по-лесно. Така че, е, виждате. Просто някаква смешна ивица. То от другата страна са главно планините. Лудия реч на своите състезания, ами... Full stage се казва това. Аз обаче няма да чакам.
Няма да има главно стоене в сървъра ми, защото... има човек, който ми помага за това. Реално на мен ми трябва много малки неща. Като ларпове, които аз мога да си ги направя сам дори. Малко на сърце, лов за теб, мен! Благодаря много за чира! Минахме средата. Ай, сега бързо ще стане. Що минем средата, става бързичко. То вече на тук няма трудности. Колко време горе да трябва да чакам за лута? Ами, ако си изпълним всички условия, предполагам до 3 минути тя да се появи. На мен поне аз като лутвам на някой, на Митака например, лута ми идва за 1-2 минути. До кога ще играеш? Ами ей, сега свършвам с GTA, само си довърша състезанието. То това е... за психиатрията състезание. Това трябва да си откачен, за да го играеш. Но аз го играя. Те, няколко човека лефнаха дори. Не, стой колички, обърни се. Едно състезание 20 минути. Е, няма как да не го кача, това състезание е епично. Пък и аз го печеля. Така че... задължително трябва хората да го видят, които не са го видяли. Чай са откъде да мина, отгоре или отдолу? Дайте отгоре да си минем. Да съм по-далеч от водата. Оу. Размажи ги, мен! Мерси за лута, мен! Се постарая. Още 20 чекпоинта, вече 19. Ето виждате, тук вече... не хостам ли по-често такива? Да, и той тък му отговаря, да, ама по-кратки. Здрасти, Фюриакс! Мерси, че днес ме гледа в... лондонския ми канал. Абе, колко часа стана, бе? Аха, 10, окей. За CS може да няма време обаче. Май само Minecraft ще играем. А тука само са далечи чекпоинтчетата, иначе изи пизи. Охо, я да видим къде е най-близкият зад мен. Охо, не е много далеч, но и не е много близо. Криско, мерси мен, лов за теб. Фюриакс, то са можеш да те добавя в дискорда с събс, аз не мога да те добавя. Ти трябва да си свържеш дискорда с твича и ще ти даде. Не, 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 не угасвай, не угасвай, не угасвай, добре. Излязох. Като си свържеш дискорда, то са можеш да го даде. Аз нямам право да го давам. Не можеш да пишеш, защото ти скоро съмна. Или не, кога? А ти си, ти днес не си съб, така че отдавна си. Защо не ти дава да пишеш? Не знам. Всичко е автоматизирано в Дискорда, аз не го контролирам. Мога ли да го взема без да падам? Ноп. Забих се като пирон в кисел мляко. Чакайте да изляза е от тук. То пич къде е, бе? А, добре, назад е още. Ето, тук е по-скоро, но така че малко трудно ще ме настигне. Алелуя! Уу! Ау, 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 боли, боли. Загледах се в чата и се обърнах. Тук сега пак трябва да се скача. Колко чекпоинта? Охо, почти 10. Ай, ама тук пак е такова, бе. Тук пак е опасно, ама аз си излеза на пътя. Ето така. Айде. Тук изи. Изи е. Давайте да се връщаме. На нашето тресе. Бе, то колата подскача се, но... удържах я. Ей, сърфове, мале, ако добавят GTA 6 сърфинг, ще е много яко. И ски. Сърф и ски.
Ще мина ли без да се ударя? Супер, минах. Мале, готови ли сте за най-пичният финишен? Аз казах 30 минути и горе-долу се очертава 30 минути да стане състезанието. Остават 8 чекпоинта. Ако загубиш, давам дислайк на видеото. И тук ще се ударих. Няма да загубя. Няма шанс просто да загубя. Това трябва да има някакво impossible, което да го фейлна 1000 пъти, за да... Къде да минареш, ще карам по плажа. Мисли да мина по пътя, ама... Нали, офроуд, нека карам по плажа. Да гадзе тука на хората, чантите! Бутам... какво? Каква е тази лопатка, бе? Лили, ужас! Не успях да поместя лопатката. Мале, 900 вилера хайп! Ей, фархекс на лефна, мале ще ми даде по-малко пари, ще откача. Ох, той е камък шибан. Близо сме до финиш лайна. Къде? Колко лева ти е компа? Аз го взех за 2500, но в момента към 2000. Ще мина ли от тук без да се ударя? Лекичко се ударих. Задъра, здрасти мен, мерси, чира. Тая кола не знам как не прегря просто. Ей, драго на лефна! Ехе, ужас. Много хора летнаха. Време за джъмп! Пляс! Опа! Лелей! 25 арпи! Заминаване на това. Да ти спре токи, после ще ти спре главата, брат. Дуи да спре, аз знам, че съм го спечелил това състезание. Защото... Гледайте къде е втория. Гледайте къде е третия. Гледайте къде е четвъртия. Те са на другия край на картата. Защо вече ширите ни взят на екраната? Защото твърде много пречат. За добрите стари времена. Давай, изкефиме ядки много това. Плюс че аз като съм първи. Нямам идея как станах първи. При това, че бях назад. О, кола! О, излязох от въдното, yes! Така. Виждам финиша! Това знаете ли какво значи? Мале, трябва ми вода преди да го кажа. Най-наго ще си спра. Да го направим заедно. Гадна дупка! Без пирачка. Всъщност ще се наложи малко да поспра. Че тук е опасно. По-добре да не рискувам, да си го мина бавничко. И сега! Finish it, bitches! Айде!